Здравейте, хора, в днешното малко по-различно видео. Една от темите, на които по-рядко се спирам в моя канал, но е много на сърцето ми, е темата за снимането. Снимането както на видео, така и на фотография. Днес ще говорим предимно за фотографията, но уроките, които научих в последната една година, могат да бъдат приложени в пълна сила и ако става дума за снимане на видео. Преди да продължим, нека благодарим на хората, които подкрепят канала ми това са Young Computers. Вашето място за избор на хардуер и геймерска периферия. Разбира се, с код за отстъпка AndroVlog. И така хора, при точно една година се зарибих по филмовата или казано още аналогова фотография. Това е забравено изкуство на снимане с лента. Обикновено съдържаща 36 пози, която зареждате в фотоапарата по ето този начин. След като изштракате филмчето, го давате да се прояви и в нашия случай да се сканира, за да си получите изображенията в дигитален вид. Апарата, който използвам в момента е Canon EOS Rebel TI, един от последните модели преди ерата на дигиталните камери, който е съвместим с познатите обективи на Canon. Купих го за има няма 100 лева от OLX-а и така започна моето приключение в света на филмовата фотография. Първоначалната ми идея беше просто като предизвикателство, ей така на шега, да видя какво би се получило. Още от първата лента, която извадих обаче, бях супер впечатлен от резултата. Снимките имаха свое специфично усещане, в което направо се влюбих, а също и хората около мен, на които много им хареса резултата. С течение на времето установих, че Всичките ми познати, както и в социалните мрежи хората, които виждат снимките, реагират много по-позитивно на тези изображения, направени с лента, отколкото на дигиталните снимки, които правя. И това ме накара да се замисля. Занимавам се с снимане от повече от 15 години, може би, предимно на видео, но също и на фотография. И смятах, че съм наясно с повечето неща. Има ли обаче нещо... Който до момента ми е обягвало нещо, което е останало скрито за мен и едва сега, поради някаква причина, съм успял да се докосна до тайна, благодарение на филмовата фотография. Този въпрос ме глождаше доста време и смятам, че открих отговорите на този въпрос. Какви са уроците, които филмовата фотография ме научи? И днес ще споделя тези мои открития с вас хора. Първоначалното ми обяснение беше доста елементарно. Аз и приятелите ми най-вероятно просто харесвахме носталгията, ретровизията, която този вид снимки ни дава. Сякаш са заснети през 80-те или 90-те години, когато тази технология достига своя връх. И това със сигурност играе някаква роля, но колкото повече се е вглеждах в снимките, колкото повече снимки правех, толкова повече се убеждавах, че не е само това, че поради някаква причина снимките, направени с 20-годишния лентов апарат за 100 лева са по-добри от тези направени с модерната ми дигитална техника за 1000 левове. Което означаваше, че някакси съм станал по-добър фотограф. Но въпросът, обаче, си оставаше: как? За да отхвърля едно от предположенията, ще кажа. Веднага, че от чисто техническа гледна точка лентовите изображения не са по-качествени от направените с модерната ми дигитална камера. Те са с повече шум, по-малко контраст и острота и често пъти дори не са на перфектен фокус, а цветовете са доста по-малко наситени. В добавка факта, че са сканирани JPEG файлове с не кой знае колко висока резолюция, също не помага особено много. И въпреки това, тези несъвършени изображения някак имаха по-голямо въздействие. Първото нещо, което трябва да знаете за лентовата фотография е, че за разлика от дигиталната, фотоапаратът ви ще снима различно в зависимост от филма, който сте заредили в камерата. Всяка лента си има своя специфична цветова палитра и тя се запазва в рамките на целия албум, което създава отличителна визия на снимките. Ако погледнем албума ми от събитието Ани Венджер Comic Con 2024 година, може съвсем ясно да забележите, че снимките са обединени от една обща цветова палитра, което се характеризира с тези меки, пастелени цветове, преобладаващи нюанси на синьото или лавото. Така че, урок номер едно, който научих или по-точно постигнах за първи път при лентовата фотография, Снимките трябва да имат своя отличителна визия, свой характер. Разбира се, това може да го постигнете и при дигиталната фотография, особено ако сте снимали в RAW формат, тогава може да приедете каквито си искате, визия на снимките, цветова гама, има даже безкрайно много готови пресети, които може да приложите и снимките ви да имат характерен вид. При лентовата фотография обаче това се получава по естествен път. Без моя допълнителна намеса, което ми позволи всъщност да постигна този резултат по естествен път. До някъде в тази връзка е и втория урок на лентовата фотография. Понякога по-малкото е повече. Това, което всички правят в желанието си да постигнат перфектни изображения в дигиталната фотография, и аз също със сигурност не съм изключение е да свръх обработват снимките си след като са свалени на компютъра. Добавя се контраст, добавя се острота, цветовете се набримчват на макс, за да се получи това ярко въздействащо изображение. Проблема е, че по този начин снимките започват да стават по-неестествени. Нещата спират да изглеждат така, както ги гледаме с очите си в реалния свят. Освен това всички вече го правят и става все по-трудно да впечатлите някого с такива изображения. Една от причините моите лентови снимки да са толкова по-добри от предишните ми е в тяхната умереност. Ето една от любимите ми на тези двама косплеери, изобразяващи герои от филма Дюн. Може би заради сивия фон, но изображението създава усещането, сякаш наистина си излязе от пустинния пейзаж на филма. Има едно естествено преливане на цветовете, които са в рамките на една и съща гама. Нищо не изпъква твърде много, нищо не крещи. Снимката притежава нещо, което е толкова рядко в днешно време – автентичност. И това е в сила за повечето от изображенията направени този ден. Пастелени цветове, меко преливане от светлина към сянка. Всичко това е много по-естествено и приятно за окото от свръхконтрастните и наситени с цветове изображения, които често пъти правим с дигиталните камери. Третия урок на лентовата фотография беше може би най-трудния за възприемане, но според мен е най-важният. Каква според вас е фундаменталната разлика между снимането с дигитален фотоапарат и с лентов? Разликата е, че с дигиталния имате практически неограничен брой снимки, които може да направите, докато с лентовия е такво обратното имате силно ограничен брой снимки, които може да направите. Това ви принуждава психологически да подхождате по съвсем различен начин към снимането. Така, например, на първия ден на Ани Венчер имах зареден един филм, с който преди това бях снимал малко и реално ми оставаха около 20-ти на ползи. На втория ден имах цял филм, който пак са само 36 ползи. Можех да си позволя да правя по една. В крайен случай, две снимки на човек и въпреки всичко се получиха едни от най-добрите ми снимки. Едното обяснение на този феномен е Ами просто съм се старал повече. Подхождал съм с повече внимание към всяка отделна снимка, знайки, че нямам втори опит и трябва да се получи добре. И това със сигурност е вярно. Но има и друго нещо. Знайки, че нямам втори опит, Нещо фундаментално превключи в начина по който снимах. И то е, че вече не ме интересуваха второстепенните неща. Единственото върху което се фокусирах беше да хвана момента. И това е нещо, което много трудно може да усетите, ако само сте снимали дигитално. Работата е там, особено при портретната фотография, е, че има две страни участващи в процеса. От една страна сте вие. От другата е човека или хората, които снимате. И те, когато знаят, че ги снимате, искат да изразят определена емоция. Тази емоция може да бъде изразена по автентичен начин за много кратък момент във времето. За секунда или дори по-малко. Тяхната поза, техните жестове, изражение на лицето, погледа им съвпадат. И вашата работа като фотограф е да хванете този момент. Ако хората не знаят, че ги снимате, горе-долу по същия начин трябва да уловите момента, защото те отново няма да се задържат в него много дълго време. Добър пример за разликата между начина по който бих подходил с лентовия фотоапарат в сравнение с това как бих снимал преди с дигиталния е може би любимата ми снимка от Ани Венчър на това момиче раздаващо напитки от каруселия на каньон паркиран на входа. Направих я тъкмо като си тръгвах и буквално ми беше останала само една единствена полза. Момичето се опита да ми подаде напитките, аз си казах, че искам само да я снимам и тя застана, натиснах бутона и снимах. Позата, която заема, начина по който се усмихва и ни намига с едно око, начина по който държи кенчетата, всичко това се случва в един единствен момент, и ние сме го хванали на тази снимка. Няма значение дали ще направим още хиляда снимки, защото момента няма да се повтори. Това, което преди бих направил, разчитайки, че имам колкото си искам опити, е да си помисля чак и сега. Той е небостъргач малко разваля снимката. Дай да се мръдна малко вляво, щях да направя няколко снимки, чак и сега да пробвам отясно, щях да направя 15, 20, 25 снимки, но Преследването си на перфектността всъщност ще я да изпусна момента. Тъй че, третия най-важен урок на лентовата фотография е: перфектна снимка не съществува, но има перфектен момент и вашата работа е да го хванете. Какъв е извода от това видео? Съвсем не искам да кажа, че дигиталната фотография не става и че трябва да зарежете съвременните си методи. Обективно погледнато лентовата фотография е една остарява технология и чисто като качество не може да се постигнат толкова добри резултати. Смисъл обаче е да разберете уроците, които лентовата фотография може да ви научи и да ги приложите в бъдещата си работа, дори когато снимате дигитално. Урок номер едно. Снимките ви трябва да имат отличителна цветова палитра и характерна визия. Урок номер две. Не прекалявайте с обработката. Пазете автентичността. Нека снимките ви имат естествен вид. Урок номер три. Хванете момента. Ами, хора, ако темата за фотографията ви е интересна, пишете в коментарите. Има още доста какво да кажем по въпроса. Преди време правих видео за трите фундаментални настройки в фотографията и видеографията. Ако сте го пропуснали, може да го цъкнете ето тук. А с вас ще се видим съвсем скоро отново. Чао, чао!